Здравейте, сега ще играем Clash Royale. Както ви казах в миналия епизод, мислих да направя чест опенинг, но за съжаление нямам време. Бяхме отворили тук, само на минутка донетно. Ние почти качихме 8 лева. Както помните, ви обещах да направим чест опенинг, но няма да му, за съжаление, защото нямам никакво време. И още чакаме легендари честа, а той още не е дошъл. Мисля да почваме. Няма да играя много игри. Ще играя една или две, защото имам работа. Може би днес също ще кача още един клип, не се знае кога. Там ще играем повече, около 5-6 битки. Ще играем и други игри. Сега да видим какво ще ни предложи опит. Добре, това е един мой добър дек. Това ми е да без статачи. Честно. Хайде, мой ног. Много добре. Сега мисля, че игра добре. Не знам. Мисля да ми пусна. Не знам кога да ми пусна. Тук взема. Не, ти прецакам съм. Не знам какво да правя. Добре, сега ще направя една атака, която са ми правили много пъти. Това е Майненс. Защото Майненс взимат много демидж. Събрани заедно с... Ако ме разберете с принца, това е доста добра атака. Как ме прецака този пич. Добре. Няма да мога да направя моята атака. Сега вода. Някой вика за мен супер. Давай. Давай, Хари. Прецакан ли съм? Прецакан съм, значи. Добре, няма да пускам нищо. Тук си имам работници. Добре, той ме взе. Сега играем доста тежка битка. Тук мая ще падам. Усещам силите на тъмното. Може и да завършим на равните. Мисля да ги фризнате всичките. Ето че... има съншайдът. Майчице. Тук падам, хора. Няма как. Аз ги мразя тия, като ги пускат всички и става много кофти, защото много демидж ме взимат. Да бях близко. Не съм довел кой приятел ми е онлайн. Илия ме е гледал супер. Много кофти паднах. Мисля нещо да промена в дека. Ако виждате грешки в дека, моля пишете ми в коментарите. Ще се оправя. Мисля сложа Барбарианс. Кридера. Много добра атака правя, само че нямам дефензив. Мисля сложа Валкирията. Бъркан съм. Добре, къде ми е Валкирията? Трябва да я сложа.
Физето ли махна? Какво да махна? Физа. Аре, спрем пише бе, Никола. Махам хока и защото мога да направя такта пак, ама нищо. След добавя барберен са на мястото на фризето. Това ви има една игра. Ако загубим, съжалявам, дека ми е в изпробност, не съм много направил още готлък, както и да си. Мисля да пусна барберен си. Еба се пича майна, ако става тука. То мазе. О май гад, къвто е отлето. Как ще ме вземеш така просто, момче? То мазе си кони бати водя. То много от красития, брат. Та мисля, че падне ми тази бирка, защото той има майнер. Разбира се. Та мисля да приключвам след малко клипа, защото имам пак проблеми, както ви казах. Виждам, че той има мирор. Не се базика човека с мен. Само че аз ще направя какво трябва. Сега. Фани тая. Има с какво да я фанеш. Има с какво да я фанеш. Ама тия три не може, нали? Та му взема. Добре, мисля, че тук се изчерпаха и моите идеи. Няма какво да направя, освен това. Ти умираш. Този проблем. Спи глупаче. Добре, толкова кафе е, много ме нерви. Физето. Умираш. Yes, мачка. Ще го научи това и няма се заяжеш с на Египет фараона. I'm sorry. Тук има малко технически затруднения. Та не знам дали ще завършим или равни, или просто няма го бива. Не съм сигурен, мисля. Много мисля или... За да ви кажа, значи, само... Зего! Оле, момчета, аз не се нагубих. Това беше всичко от мен. Съжалявам, че няма да ме честа опенинг.